И здравейте хора, аз съм Portres и днес ще снимаме Skywars в Soulplex. Да, нека да джърнаме. Така, тук. Ще изберем някакъв кит. Така, почваме. Това няма го правя тук долу, но да не ще мъкнеме. След това като тази спутка, имаме чест, само един чест ли имаме? Батях чест. Така, да се и това и това. И да, мога храна във всеки случай да си имаме. Така, нямам каска и честплейт. Лава букет. Ето тук няма лава букет. Добре, къде не е другия чест, с който ми се полага по принцип, явно го няма. Това сега ще вземем блокове. Добре, тук защо е пък точно в... Добре, не май седявка. Сега ще го кътне. Еха. Правим келешто. Бать май. Направи то те паднали, бе. Да, май падна. Аз ставих. Да живо и здрав. Ще диаманти някъде. Нямаме. Моментът ми сега е да... Отидем в средата и там. Не знам дали ще можем тук. Да, предполагам, че тук ще му така да направим. Бати хакера шива. Къде си, бе? Окей, убихме го. Честплейт, диамантен меч. Три МФ перли има. Да, това де факто беше доста добър. Се имаше доста айтеми предвид, не че беше добър. Не мога кажа, че беше добър, защото скелетите да не ме убие просто все пак. Столки, така да го бъднем там. Чепа много бързо. И както лагва сървъра. Така, значи ще препорваме до там. Аз ще препорваме ще разстроим блокчета. Мисля, че само те остана. И ако му дътне ще е много гадно. Опа, аз предвърши. Той не сега блоката. Добре. Така. А те не знаем, че съм тук явно. Аз сам се запалих май. И да, хора, бихме. Да, вече. Колко точки имам вече? 119. И така, хора, това беше от мен за този епизод. Ако ви харесва клипа, може да го харесате и да се абонирате. И до скоро!